Това искаше, нали? Дамян! Още се водиш по акъла на Дамян. На майка в газа на този човек. Аз не го познавам и не искам да се интересувам от него. Анито има проблеми с сърцето. Защо? Откъде? От него? Дамян и баба майката, да. Папагал и той. На мене спомняш си, като ми писава смс ти папагало. Спомняш си, бе? Ей! Она е курва! Кам ти, Надя, кам ти. Она е видали. Чева путката май, ще си празна в лицето, ще си празна на оная. На Ани. На курвата мръсна долна. Мръсен буклук. Защото тя те учи и тя ти говори там да ми говориш на мене тия работи. Повече да не съм чул. Ако я чуе нея, ще дойда, ще запаля кола, тук ще намеря човек, че му плата бензина, че дойда и че еба путката майче на една курва, разбираш ли? Ало? Майка да ми яде курва. Буклук. Анито. Ти си празна в устата на Анито. Чай да го зареди, че си ебала майката, че изключи. Къде ми е зарядното? Нема го. Къде ми е зарядното? Дека ми е зарядното? Снимаш добре, хубаво. Дека е? Нема го зарядното. Да се малка. Ти за това снимаш. Кой? Да ми едеш куро. Да ми улижиш пишката. Такъв, разбираш ли, голем мазък. Така. Мекия. И това е. Въобще мекия. Това е. Айде. Довиждане.